става хора, Фантай Фокси тук и това ми е първото видео и смятам да поиграем на малко Майнкрафт. Може да не ми се получи много добре, но го правя, защото съм обещала на приятелките ми в училище, защото не съм правила нито едно видео никога. И това ще ми е първото, така че да. Да има нещо добре. Не може да влезе да си инсталирам скин, защото съм го изстрелила. Та, както съм обещала на приятелките ми, ще снимам видео и ще го кача в YouTube. Обещала съм на Minecraft Gamer BG. Абонирайте се за нея, за Shadowhex, за Анела Бибър и за мен. Очевидно съм много изнервена. Добре. Имаме скина, да имаме го. Бързо, влизаме в Майнкрафта. Майнкрафту. Да, абонирайте за Minecraft Gamer BG. За Анела Бибър. Тя е голяма фенка на Джастин Бибър. Да. Имам още една приятелка, но тя не е правила видео от много отдавна, но все пак може да се опитате да се абонирате за нея. Не знам името, но ще питам и може да ви кажа. Добре. Като за начало това ми е първото видео. Съжалявам, че е толкова кратко и че въобще не играх нищо. Просто ще правя още видеа, ще напредвам и няма да съм толкова нервна. Абонирайте се, оставете харесване и коментар.